Какво сте хора, добре дошли в новото Brawl Stars видео, в което днес ще играя Ranked, да не стигна гол 3 може би или 2, някъде там или 4. Докато не стана гол, т.е. сега имам гол, докато видите имам гол, но трябва да го вдигна силвъра, да вдигна към голта, да се върна към моя ранг и нека да започнем така. Ако ви хареса това видео, абонирайте се за канала на Скамбанка, пръснете под лайкче и нека да започнем с това Brawl Stars видео. Така, с кой да играя? С този ще играя някъде, но това ще се избирам, така че трябва да не са, кой ще се пада. О, джемграф, добре. Така. Хора, ако някой не знае. Тук се то избрах на птицата. Така беше, не знам какво беше. Legendary героя, нямам го в инвенторито, но ми го предлага просто ете. Не знам, защото просто така доста сме. Така, и започвам. Мале! Let's settle this beef. I always get my mark. Давай. Атка, давай. Айде! О, да. Айде, Is cheap. така. Добре, добре. Още нещо. Кара го. Добре, ясно. И нека продаваме. Хейст. Така. Този път. С кой да играя? С Нита, най-добрият ми герой. Макснат. Някога. Защото нали разбирам, че е супер рар или рар скин. Но тези два, но не ми пука изобщо. Нищо, поне спалихме малко техния. Сега на малко. Дай. Шма, какво стреляш, ма? О!
Добре. Айде. Давай. Айде. Жери. Тази битка. О, запомни се. Let's go explore! О, скин. О. Мале. Сега, Дамянчо го взимам. Дамяне. О. Легендари. Бри. Нищо. Добре. Ясно. Добре. Пак джемка. Добре. Добре. Но трябва да минем играта. Jin Jin Doll, o rap é o som. Ще се свърша работа. Ау, не знам. Този герой Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro. приближава. Нищо. Нямам работа. Окей. Tá tirando? Not you're serious. Добре. Айде, залягайте. Червени. Добре. Така хора, да продължим. Добро. Добре, избрах. Оу. Виж, поне аз съм единствения болт. Което е пак. Трябва да пазим човека. Да направи после да не откранат и да откарат гол. Давай, Едгар, давай! Essa. Айде, спечели сме. Айде. Добре. Ако не ви харесва това видео,
видео вече е стигнал гол, върнах си го. Така че благодаря, че гледахте това видео, абонирайте се за канала, харесайте това видео, ако е харесало, и очаквайте втори епизод, където сигурно ще дигам на Diamond или нещо друго, някакъв друг евент, може би. Така че абонирайте се. И чао, чао!